Когато идва зима, не искаме студа да влиза нито от вратата, нито през прозореца. И за това как да се подсигурим, за да ни бъде топло, ще разговаряме с търговски представител Красимир Панчев на марката Magus. Здравейте! Здравейте! Ще ни кажете ли какви са начините да запазим топлината в къщи? Разбира се. Един от основните начини да се предпазим от студа зимно време е чрез оплътняване на дограма и на врати. Фирма Magus ни предлага решение на проблема чрез гумени оплътнители за врати и прозорци. Гумените оплътнители на фирма Magus се използват много лесно. Както мога да покажа тук, самия оплътнител на гърба има двойно лепяща лепенка. Просто трябва да измериме необходимото количество, което ни трябва. Дали ще е за дограма, дали ще е за врата. Измерваме размера, който ни е необходим. Монтажа става много лесно посредством двойно лепяща лепенка, която, както виждате, се намира на гърба на гуменият оплътнител. Като препоръка за самия монтаж, мога да кажа, че е добре самият оплътнител да се монтира на рамката, а не на крилото на самия прозорец. Посредством двойно носител. По този начин когато се затвори крилото, се обира луфта, през който прониква студа в жилището. Доста лесно ми се струва. Даже мисля, че я ще се справя още повече, че дължината мога да я регулирам с една ножичка. Точно така. А какви са различните видове и как точно да определим от кой вид имаме нужда? Фирма Magus предлага 4 вида гумени опътнители. Това са E-профил, П профил V-профил -профил и D-профил. Разликата между четирите вида е във височината на профила и луфта, който обират при нужда в самата дограма. Значи трябва първо да разберем какво точно разстояние трябва да запълним и тогава да си изберем кой размер е най-подходящ за нас. Точно така. Като видове, мога да ви ги покажа, е профил е за най-малката пролука, той е за 4 мм пролука в самата дограма. П-профилът покрива до 5 мм, V профилът до 6,5, а D профилът е за най-големи пролуки, то е до 7 мм. А какво става, ако сме избрали неподходящия размер оплътнител? Например, е повече отколкото трябва да е. Ако сме избрали неподходящ профил, може да се стигне до там, че да може да се затвори лесно до грамата. Това е в случай, че е по-висок. А ако пък сме взели по-малкият, вероятно няма да оплътни хубаво. Точно така. И ще има въздух все. Точно така. За това е добре да погледнем и общо взето да преценим сами какъв профил ще ни бъде необходим. А виждам, че сте ни донесли различни опаковки. Точно така. Оплътнителите Magos се предлагат в два вида разфасовки, в 6 метров вариант и на ролки в 100 и 150 метра вариант. Като само е профилът е в ролка 150 метра. Най-тънкият профил. Точно така. Добре, аз, например, не знам от колко имам нужда. Ако искам да си оплътня само една врата, колко ще ми е нужно? За една врата 6 метра са достатъчни. Тоест, само една такава. Точно Опаковка така. е достатъчно за една врата. Добре, да. ами ако искам цялата къща да оплътня. В този случай, най-добре е да се спрете на варианта цяла ролка, тогава със сигурност ще ви стигне. И последното нещо, на което ще се спрем, са цветовете. Да, съобразени са най-популярните цветове до грами бял и кафяв. Като ги има и за четирите вида оплътнители. Благодаря ви за информацията. Моля. За самозалепящите гумени уплътнители на Магос разговаряхме с Красимир Панчев.